А? Къде да оставяш? Ну дай. Давай, той тук да се стои, бе. Айде! Значи очакваме да дойдат гости от Чорлу. Това очакваме многобойната публика. Многобройна казвам, защото става въпрос за сняг. А матча продължава. Елзо продължава да води 1-0. А на вратата уже стана ветерана Стоянов Ставрев. По-грял. Хайде, готов! Браво! Това е публиката. Ето, срещат се гостите от Турция. Домакина Кръсто Ангелов. И среща момчета, които постигат да направят предвърската среща с отбора на село Срем. Играеш? Дай ли, добре. Аз отивам вътре, обичам. Христо каза, че дойде искаше 10 минути да играе. Той каза, ще вземе от души, иска 10 минути да играе. Обстоятелствата е оказано за възстановяването известно степенна независимо. Капитана на отбора на село Срем, Срещу Ангел, ветерана, излизат първи от уникалната отбора. Разговор с тренерът на село Срем и Андонов, който идва ветерането на отбора. И лично от мое име да поздравя с добре дошли нашите приятели от град Чорлу, Турция. Името на село Срем. Да благодарим за поканата, която приеха, да пожелая още много такива срещи и празници съвместно между град Елхово, град Чорлу и село Срем. Пожелавам хубав и красив матч от мен. Срещу Ангелов най-изненадващо се оказа капитан на отбора от град Чорлу. И по негово признание това е първи път в спортната му кариера, през който носи капитанската лента. Изглежда още от сега му е достъпно. Ето поздравленията между двата отбора. Капитана Христо Ангелов се поздравява с своите съседи. Така се утвърждават приятелства между народите. Обаче Сремто си го искаха по времето обратно с отбора си. Манов! Вика, че ще иска да знам и полцина, бутил ще иска. Стражи Ангелов, уверен си на своята врата. Вайче, по-назади, Вайче. Няма го напред. Ето сега на следната ситуация, през въпроса Кристиан го се пази. Така че е уверена топката във въздуха. Практика напрегнато в центъра на сега. Топката се засилва към вратата, която пази Кристиан. Той е готов, като лъв да скочи. Свободен. Браво, Кристиан!
Много великолепна проява на вратаря Кръстю Ангелов. Чудесен плонж и издиване на топ. Предстои нова опасност за удар. Да проследим и неговото изпълнение. Ето. Стъпка назад. Ето. Пак опасност за тътнести. Ново. Поставяте публиката. Публиката, която физически продължава да. Хайде, кой ще ма иска? Хайде! Браво! Дай! Гони! Марка! Марка бош! Наказателен удар. Фаул. Отговор на Чорлу. Но защитници Кръстю се размина с гола. Което обаче Кръстю този път не можа да спаси. За съжаление, негово на отбора му резултата става 1-1. С вратата на Кръстю. И отново гол. Приятелски ръкостискания и поздравление след матча, който завърши с убедителна победа за отбора на СЕМ 5-2. За съжаление, въпреки добрите си прояви, на Кръстю му се наложи да вади топката 5 пъти от мрежа. Това беше днес игрището в село Срем. Добре. Така, който не пропуска всяка проява спортно в село Срем. Момчето, което получи дар, инвалидна количка и с нея се пуска.